Полковник Румен Петков е административен ръководител на Военно-апелативния съд, а полковник Мирослав Костадинов е новоназначен командир на 2-ра механизирана бригада. Той заменя на тази длъжност бригаден генерал Станимир Христов, който става началник на щаба на сухопътни войски. В своето слово Румен Радев отбеляза, че повишаването в звание е признание, но и отговорност. Бригаден генерал Костадинов, назначаването и на длъжността командир на 2-ра механизирана бригада е логичен и заслужен етап в вашето професионално развитие, но и поемане на голяма отговорност. Вярвам, че натрупаните от вас богати знания и опит ще ви позволят да издигнете на още по-високо ниво бойните способности на бригадата като един от основните стълбове на нашите сухопътни войски. Бригаден генерал Петков, убеден съм, че богатият опит, натрупан от вас в военно-съдебната ни система, ще ви позволи още по-ефективно да ръководите подчинените ви военни съдилища и да издигате подготовката на нашите военни съдии за опазване на чистотата и честта на погона в сложните условия, в които функционират нашите въоръжени сили. От името на повишените в звание говори новоназначеният командир на 2-ра механизирана бригада, бригаден генерал Мирослав Костадинов. В този тържествен миг имам удоволствието да поднеса от името на бригаден генерал Петков и лично от мое име нашите благодарности за честта и достойнството, което ни беше оказано с повишаването ни в висши офицерски звания бригаден генерал и назначаването ни на съответните длъжности. Чест, защото ние много добре знаем какви личности са носили и носят пагоните на български генерал във времето. Доверие, защото назначаването ни на длъжности в това време, в тази динамично променяща се среда на сигурност, при тези течащи промени във въоръжените сили, свързани с модернизацията и подготовката, може да го тълкуваме само като огромно доверие към нас. На церемонията присъстваха служебният министър на отбраната Атанас Запрянов, заместник началникът на отбраната генерал-лейтенант Михаил Попов, както и други висши военнослужащи.